кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Сондажът на село Митиново, който се намира в близост до река Струмешница, е на път да потъне, ако не се предприемат крути мерки. Реката прелива в този участък, защото там се влива река Луда Мара. Спасяването на сондажа за питейна вода, който се ползва през летните месеци, ще бъде основният приоритет за кмета на село Митиново през тази година, обяви самият той в интервю за телевизия Запад. Успях през изминалата 21 година това, което си бех планирал в по-голямата част да го изпълна. Благодарен съм в лицето така на кмета, на цялата община в това, което искахме, подкрепиха, отпуснаха средства. За в бъдеще, по същия начин както предната година, планирам да обърна внимание на инфраструктурата, но преди всичко ще гледам да не само инфраструктурата, която е в селото, а и инфраструктурата, която води извън селото. Дъждовете, които бяха преди нова година, нанесаха доста щети. Както при нас, така и навсякъде. Има неща, които не търпат отлагане. Планирал съм ги през тази година да бъдат трайно решени. Има диги скъсани, има наводнени участъци от ниви, които пътища отнесени, които първо приоритет ще ми е това, да ги възстановя. Имам нарушен сондаж, който лятото го използвам за питейна вода. Там също ще обърна внимание и чак тогава вече продължаваме инфраструктурата. Това е залегнало основно, като не на последно место съм планирал и едно почистване и разширяване на гробищния парк. Там има какво да се обърне внимание, като навсякъде. Така че надявам се тази година и там да обърна внимание. Основно са това нещата, които ги планирам. Бетон или павета? Вашият колега кмет на Самуил казва, че паветата са доста по-икономичен вариант за улиците в селата и дори да има аварии по ВИК мрежата, не се налага да се разкопават. Имате ли вие за себе си някаква предварителна оценка, проучване дали сте направили или бетонът трайно трябва да си остане в селата? Значи, моето мнение, не съм коментирал с никой, не съм правил така сравнение. За мен, водещо за селата, би трябвало да се бетонират участъци от улиците. Действително, възможно е да има нарушаване на тези настилки, които ги правим, от гледна точка на аварии, но и това и бетона се реже, закърпва се и така. Така че аз лично в личен план мисля, че ще наблегна на бетониране на улиците в селото. През изминалата година кметът на село Митиново Венцислав Георгиев е успял да извърши неотложни ремонти по уличната мрежа. И тъй като селото е сред по-малките в общината, амбицията на кметът е до приключването на този мандат на 90% да бъдат благоустроени улиците в Митиново. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.